филоти, тарикати, патрони, џамбази. Сјака мишка на Кенан, краката лази, буксове, ножове, бухалки, пистолети и ножове од Кенан. Оште два јумрука, не сте оцелели, и триганти филмари. Изобари, дразнете Кенан, оште и ще има шамари. Копелета долни од Кенан, на страна да не ви накаже рязко. Ношта љав десени од Кенан, ще си однесе. Ми заебава из Кенан да не бъдеш обесен. Не се прави пред Кенана интересен да не падат зъби, като листата на есен. Пазете се од Кенан, влезе ли във фаза, мачка всичко живо. Нали ви каза мафиоти, тарикати и џамбази. Сјака мишка на Кенан, краката лази, боксове, ножове, бухалки и пистолети. Окена, ноше два јумрука, не сте оцелели. Триганти филмари и зубари, дразнете. Кенан оште и ще има шамари. Копелета долни од Кенан, на страна да не ви накаже рязко в нощта. Всеки знае и го вери на Кенан, с респект добър е, ама и лош. Такъв си е до днес. Не се закачайте с Кенан, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да ви кара. Говори, малко му показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Кенан, ела мафиоти, тарикати, патрони, џамбази. Всяка мишка на Кенан, краката лази, боксове, бухалки и пистолети. Од Кенана ще два јумрука, не сте оцелели. И триганти филмари и зубари, дразнете Кенан, оште и ще има шамари. Копелета долни од Кенан, на страна да не ви накаже рязко нощта.